пак ти казвам. Знаете ли, че най-високия връх на Балканския полуостров се намира в България? Ми да, Разбирам твоята логика, 2925 метра. Браво. А колко е Ботев? Готова? Не знам. 2376. Айде, браво. А колко е Черен връх? 900 и... Моля. 1000... Колко? Моля! Кажи колко. Срамота, бе, това Кажи да е. метеорологията къде? 2290. Как може да не знаеш? А колко е Вихрен? Типа сега, откъде знам, аз не съм... Вихрен е третия по източен връх на Балканския полуостров. Кой е втория? Не Олимп. знам. Олимп. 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 Олимп ли е? Олимп е втория. Верно. А И Вихрен е висок третия. 2919. А Вихрен колко е? Значи почти колкото му села е Олимп. Да. А Вихрен колко е? Ти не ми каза ли ми го? Не ти го казвам. Чакай, че... Здраве. Най-вероятно е Здраве, здраве. 2000. Верно Олимп е толкова голям. Как 400 ще те Не убия? знам колко е, кажи. 2914 или 15. Те са съвсем малка разлика. Малка. Качвал ли сте? Не. На Мусала, да, но на Вихрен е... Аз като се качих... На здраве! Здраве!